Познавате ли това усещане? Данните ви са разхвърлени като след буря, а взимането на решение прилича на гадаене с кристална топка. Време е да кажете с Богом на хаоса. Представяме ви BusinessSpace, вашия нов партньор в света на данните. Това е готово за внедряване BI решение, базирано на платформата ClickSense, което ще направи анализа на продажбите ви по-лесен от всякога. С BusinessSpace всички данни за продажбите са на едно място. Ясни, структурирани и на един екран. С тази система получавате точен анализ на търговската си дейност за минути, без сложни настройки и техническа експертиза. Интерактивните дашборди ви позволяват бързо и лесно да откривате тенденции, грешки и възможности за подобрение. BusinessSpace не просто събира данни, той ги подрежда, анализира и ги визуализира на готово, така че да вземете решения по-бързо, отколкото правите сутрешното си кафе. И това е само началото. BusinessSpace ви подготвя за следващото ниво. Интелигентно прогнозиране и AI-базирани анализи. Започнете с ясната картина днес, за да бъдете крачка напред утре. Готови ли сте да подредите хаоса и да превърнете данните в решения? Свържете се с нас днес и открийте как BusinessSpace може да трансформира вашия бизнес.